Почакай да видиш какво може тази количка преди да си хареса от друга. Това е Movo Fold и всяка нейна функция е създадена да улесни ежедневието на всеки родител. Още от първия ден получаваш просторен кош с голяма зона за сън, в който бебето има достатъчно място да се чувства комфортно. Airflow системата осигурява постоянна циркулация на въздуха, а големият ценник с 50 фактор UV защита пази от силното слънце. Но сега идва любимата ми функция. Самият кош се сгъва, а след това и цялата количка заедно с него. Вградените адаптери винаги са под ръка и ти позволяват да регулираш височината на коша и седалката според твоя ръст. Infinergy колелата и независимото окачване поемат неравностите, така че разходката остава плавна, както за теб, така и за бебчо. Когато бебето порасне, Movo Fold е готова за следващото приключение. Седалката е широка, удобна и предлага достатъчно място дори за по-големи деца. Регулира се в напълно легнало положение, идеално когато разходката се превърне във време за сън. Седящият кош е снабден с две зони за проветрение за повече комфорт и прохлада по време на летните разходки, а багажника до 10 кг побира всичко необходимо. И всичко това идва с богат комплект аксесуари. Разгледай Movo Fold с слънчице или на сайта ни moebebe.com.